Как да произнесем звукът Л? Ква? Аз мога да кажа ла. Не можеш. Л, не Л. Следете устните. Л и езика Л. И Л. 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 Тест. Сега, пробвайте да произнесете тези думи. Ларингс. Не ларингс. Лампа. Не лямпа или лампа. Устните не отиват на ла, а въобще не се движат. И езика само работи. Л. Лампа. Кълъв. Не кълъв. Това, което със сигурност можеш да кажеш, това е лесно лято, защото това е меко Л. Всеки може да каже мекото Л. Но много малко могат да кажат Л. Пишете в коментарите вие къде сте. Тим Л или Тим АЛ.